И здравейте хора, аз съм Леончо и в това видео ще играем на този челендж за скина на Гус. И ето виждате, че съм направил две игри, една победа, една загуба. Едната свърши един ден, така че ще се помъча да взема да стигна поне до тези 3 стар дропа. Така искам да се серча на тим. Да не играя с рандоми. И на първия мап на Джемград мисля да играя Гел. Чайте да го пуснем Гел. Къде е бе? Ето го. Имам 2 скина на Гел, мисля да игра с този. Айде. Имам хора ще играем с рандоми, код такова. Имаме право на 3 загуби, така. Аз ще игра от ляво. Това ще борим Франки Найни, Нурия, Карл, МС и Спайк. Някакъв апарат. И това са рандомите. Трябваше да отида в ляво, но няма значение. И тук също става. Камбър. Става пълен кръв. Карл бяга. Там. Тук Спайка ще ми контра, защото има голям рейндж. Ямбър също, но тук я фанах. Мислях си супера. Няма нищо. Тук Карл се пуска гачета. Първо става павара. Друго. Добре, тази ябе трябва да я вземем. Освен ако нещо не се обърка. Аз ги чакам тук, зареждам супера. Всичко става много добре. Взимам джем. Спайка е на много малко. Това Франка отива с хайпер чардж и нищо не направи. Даже не се използва хайпер чарджа, но свърши преди много да спусне супера. Така зареждам хайпер чардж. Пускаме гаджет. Не можах да пусна супер на време. Аре, Нани, убий го! Не мога с тия рандоми. Но сега с хайпер чардж, който е щупен. Бам! Още един хит? Добре бе. Само трябва да бягам. Добре, Франка е с 10, така че аз мога да умирам. Няма да умирам. Добре, тук ми взеха кила. И първа победа. Доста лесно. Пет-1. И взимаме един стар дроп. Продължаваме към следващата игра. Така. Search, Funk и не знам кой беше и пред нас се пуши също. Search, Карл и... Да, то сме пушили ни също, само че с Funk сме различни герои. Тук също така може да се играе Мек, Мое. Така, тук са двамата. Интернета, какво стана пак? И умрех. Пропуснахме супера, не знам как. Трябва да се хилнеме, да биеме тук, убихме Карл. Оп. Бам. Сърджо умря. Имам 6 джема. И остават още 4. Фанга тук се пусна супера. Ще го убием ли? Да. Супер ми трябва супер. Да, още 2 джема ми трябват.
Само да не ме изключват. Още един хит и си зареждам хайперчарджа. Пала. Аракарао. Тези рандоми. Лошо, сега трябва да го гоня този сърч. Само се зарежда. Бързо. Не. Хора, тази игра губим. Не знам как я загубихме, но просто карал. Така става като играеш с рандоми. На челенджите. Почти не така става. Пускай добри опоненти, но и то защо играе бъс. Не знам. Така е долу надясно. Тук не знам кой ще не посрещне с фанк. И ме уби някакси. Така то пуска супер. Добре. Автос Джин. Кафанга идва. Пускаме гаджет. И умря. То е доста голяма контра на всички. Особено на бъс. Тук идва фанк. Мисля е супера и му вземаме трите джема. Сега тук сме притиснати от двама. Успях да се измахна. Не знам на моите съотборници какво правят. Но... Хора... Ти са на 9. Добре, бъс. Ара убийте ги. Ай скочи. Сигурно си. Добре, поне взехме джемове. Аз имам 5 джема, така че трябва да се пазя. 8 джема. Оп. Аре, давай. Добре. Yes, бе. Сега просто трябва да бягам да не ме убият, но малко трудно. Трябва да зарежда... Добре. Тая игра да си имаме. Някаква да се обърка. Добре. 12 джема имам. Тази игра беше доста трудна, горе-долу, но се справихме. Супер рер. Така, имаме баунти. Тук най-много обичам да игра с Colt. Какво? Това е новото. Новия бейграунд, много як. Така да почваме. Сега видеото е 9 минути, не знам колко дълго ще стане. Така добре пуска ботове. Те моето не знам, и моите не знам дали са ботове, но мисля, че не са. Така. Котката скача върху мене, тук има Шели. Така, нитата не знам какво прави тук, просто обикаля и нищо не прави. Тя дори не стреля, но това е добре за нас. Помидора двама и... Мале...
Така, добре. Кит скочи, нита. Добре, убихме нита. Сега трябваше Лито да умре и ми трябва още една звезда. И вземем играта, ето я. И победа. Хороша победа с рандоми. Тук вземаме два стар дропа. Дай поне митик. Няма. Имаме право на още две загуби. Ако направим две загуби, видеото свършва. Така имаме Франк, има два франга. Ел Примо и другия не видях кой беше. И Брок. Добре, мисля, че Ел Примо че е лесен. Но това Брок с 100 дълъг рейндж, 100 демидж. Така. Ел Примото умря. Пускаме спрей. Това Брок е голям проблем. Защото колко демидж взима. И сега ще го убия. Така имаме супер. Ай скочи ли? Добре, няма смисъл да спускам супера, но опуснах. Няма значение. Така. Още един хит. Добре. Така франга не знам какво прави. Нашия франги убива добре. Само с 4 звезди. Ние сме на 16, те са на 11. Трябва да убим двама буквално. Така първа мисля да е този. Добре, може да се обрат. Ето да умре този. Добре бе. Още една победа. С рандоми. И отново отваряме два стар дропа. Дай митик поне. Епик. 300 coins. И отново супер реар. Добре, не знам дали ще може да го вземе този скин. Но сега това дали ще го вземе. Той аз без това не играя много с гус. Така тук пуска ботки, Мортис, Дарил и Гром. Така на нашите герои са добри, но дали играчи са добри не знам. Интернета пак лагва. Тая игра би трябвало да вземем. Хора никой не мога оцеля. Загубил съм си скила, защото не съм играл от поне няколко седмици. Е така не съм играл често, колкото да влезна да поиграя малко и... Гром фаля супер. Но сега се завършвам с Brawl Stars. Така, обидно стават още 5 звезди. Като Гром ще ме убие. Не ме уби. Но сега ще ме убие. Не. Така, не знам как не умрях тук. Така, зареждаме супера още един. Отново победа. Така. 5-0, доста добре. И отново не отваряме два стар дропа. Дай митик. И Legendary, ако може. Няма. Така, сега имаме Haste. Остават още два мапа. Haste, тук мисля да... Тук пак ще играя Cold. Но може да играе и това. Хора, забрал съм имената. Както и да е. Аре бе, пак има АФК играчи и те са от моят отбор. Така ето този OG скин на Cold. Тази игра не знам дали ще вземе, защото просто вижте какво правят за сега. Нашите нищо не правят. Така навлизаме.
Така. Върбих колата. Сега джесто. Ще чакам да си хилна малко. Така се намеш супера. Добре. Точно това исках да стане. И тук ще има най-вероятно. Да. Добре, набихме планата деймидж на сейфа. Така, този мек нека тук да пази сейфа. А ние да атакуваме с дана майка. Така, колата е на малко. Жесто. Добре, колата умря. Дана майка идва с тези мозъци. Обаче Джейс има Hyper Charge супер, което е, ако го пусне, трябва веднага да го махнем. Иначе става лошо. Съм на малко. Добре. Отиваме тук. Доджваме колкото можем. Така убиваме го. Тук Дана майка идва, ще се опитам да го убивам. Стана ли той на пунка отново. Така, водим и по деймидж. Знам как не съм умрял още на толкова малко кръв. И вече умрах. 5 часа хилвам, не знам какво става. Така, тук идва Дана майка, пуска хайпер и тук още един хайпер. Не, лошо, трябва да го щупа веднага. Хора, сейфа заминава. Пускаме гаджет. И колата с хайпер чардж. Мисля, че това е края. Буквално 13% му стана сейфа. Така няма да направим още една залба. Отваряме стар дроп. Отново супер реар. Така, това е остава много долу, но няма значение. Ще играя с колет. Така, тук е Едгар, Санди и Леон. От тази ще отборим едно Примо. Не знам това Примо какво прави отново тук. Имаме и Нани, което е доста добре, имаме голям рейндж. Само за Hyper Charge и супера. Вижте хора, тя рандоми. Да, той наби 35 демидж. Така, Леон напусна. Супер. Хора, тази игра ще я загубим. Да, 100% загуба, той е оприлно. Не знам какво прави тук. Само обикаля и нищо не прави. Ни даже не сме около и десейта. Да, нищо не направи. Да, не е оприлното, всеки деймидж, но не е достатъчно. И аз не оцелих сейфа. Така, убиваме сейфа. Имаме ли някакъв шанс? Така, ако убием, не знам. Така, още един хит и зареждам хайпера. Брием хайпер, но сега тук ще умра сигурно. Трябва да хилна. Бам. Не бе, тия дървета. Добре, равни сме по хелт. Давай, би. Хора, ако взем тази игра. Yes, бе. Хора, не знам как я взехме тази игра. Ето, вече 20 минути. Така, тук има 3 стар дропа. Първия, супер реар. Втория, please legendary. Please. Няма legendary. И се пада пин на кит. И последния, реар.
Видеото вече е 20 минути. Така отново някакви рандоми. Не знам дали са рандоми, но са бронз. Хора ще има и много видеа на ранкет. Как игра ранкет. Като Франк умира. Имаме супер. Тук ще ги думна двамата и нищо не направих. Трябваше да удара сейфа, но тук не бия демидж. Имаме Джеси, Франк, Рико, което е доста зле. Ние имаме Нита. Така се снимам малко. Винчеля. Как ме убива? Ай, Джесто има супер. Той Рико само убива. Така, тук Нита убива Джесто. Те се убиха няколко минути. Имам хайпер чардж. Ако мога стигна да го пусна, ще е добре. Да. Сега хора отивам с хайпер чардж. Да, хайпер чардж. И пак го изхъбих. Та игра вече 100% губим. Просто срещу тия герои, които играем, нямаме шанс. Така мечка има. Нищо. Това на 1%. Ето да. Това беше. И хора, това беше края. Девет джема. Не, няма да дам 9 джема. Направихме добри победи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 победи направихме. Мисля, че е добре. Можахме да вземем този скин, но няма нищо. Видеото е 22 минути. Аз бях Леончо и ай чао.